Гуи. Ники Михайлов успява да вземе борбата в защита. Васил Бачев в транзиция към Кикрилис. Добър дрибъл на Кикрилис там и най-накрая се отпушват. Много комбинация за ниския пост. Обрат Томич получава. Сега е дублиран от външната страна. Хубав пас към Кикрилис, който се опитва да натиграе защитата на този клоузаут. Успява, макар и с доста нестандартно изпълнение от кръче. По-малко от 2 секунди оставаха, когато той стреля. И сега Дирков, пак Кикрилис. Кикрилис пробва един път от тройката. Видя, че не се е получил там и затова взима по-правилното решение. Както би казал нашия приятел, Лудо създаде си сам ситуация с това влизане с 2 дрибъла и вкара. Джон за 3 точки, отново къса стрелба, възможност за контратака. Йоанис Кикрилис, също Николай Грозев, кой ще наделе. Йоанис Кикрилис с много добро завършване там. Не беше изключено да бъде отсъдено и нарушение. Сега има техническо, не знам на кой обаче.